Здравейте, вие сте с Кампи ТОП 10, третия епизод от нашата поредица, в която подреждаме десетка според различни класации. Днес сме се спряли на заглавие за десете най-велики футболисти, съвремени футболисти от бивши Йогославия. С Теодор Борисов ще се опитаме да размишляваме върху една примерна десетка. Той сега ще ви каже кой ни помогна да изготвим тази десетка и защо сме се спряли именно на тази тема. Тео, ти си. Здравей, здравейте и на драгите зрители. Справили сме се на тази тема по една обективна причина от отминалите евроквалификации, именно факта, че ще имаме три отбора от бивши Югославия, които ще гледаме по терените на Германия, именно Сърбия, Харватска и Словения. Както добре знаем, Черна гора беше в нашата група, успя да ни победи два пъти и а, с малко повече помощ от нас можеха и те вместо сърбите да <с> отидат. Боса Херцеговина е в Лига А на Лигата на нациите, благодарение на Ивайло Петев в неговата работа, за която не беше а, оценен и се завърна в родния футбол. За кратко, а, нашите любими съседи от Северна Македония в тези квалификации успяха да стигнат до равенство с а, Англия и с а, Италия, на същия сезон, на който Левски се разходи срещу Шкупи. Явно сините имат някакви предимства в сравнение с останалите отбори да играят на Тоше пройски. А, Косово а, в последните а, години, две-три, нямат същите резултати, както в началото, но пък там има един отбор, наречен Балкани, който прави фурор за втори поредна година. Играе в групите на лигата на конференциите, така че футбола на територията на бившия Гусави определено е интересен и ние обичаме винаги да казваме къде играят техните играчи. И затова се обърнах към колегата Небойши Яковлевич от най-популярната фейсбук група за футбола бивши гуса XU Football с Д, така се пише на сръбски. Препоръчвам на а, зрителите да погледнат. Това е място, където цялата история е събрана изключително систематизирано. Първоначално той много се дърпаше, именно с оговорката, че как мога да ги класирам, а то не е обективно. А, идеята беше първо да е за целия период, след което, в крайна сметка, за да има малко повече яснота за зрителите, се спряхме на 21 век, защото за генералната история има имена като Богоем Ошен Марианович, като Бора Костич с най-добър коефициент за Югославия, който на нашите зрители няма нищо да говорят. И смятам, че десетимата те много добре ги знаят, гледали са ги и не бойше неговата класация. Ще добавяме тази на админа на групата Иван Васев по-нататък. Само да кажем, че не бойше от Суботица сърбин, но както ще видите, класацията изобщо не е съставена на принципа сърбите да са повече, харватите да са по-малко. Изключително за мен обективно е успял да хвърли един поглед, а, а що се отнася до бивши Югославия. Не случайно тук сме подредили на отборите от така наречената голяма четворка, а именно Църна звезда, Партизан, Хайдук Сплит и Динамо, Загреб, така малко да настроиме аудиторията за предстоящата тема. Да, ще издам малко нещо извън камерите. Тео сам си подреди Хайдук и Партизан да са близо до него, въпреки че аз имам така малко повече симпатии към тези два отбора. Полет, между другото, на Хайдук сприт Стадион е един от най-красивите, на които съм бил, въпреки че е доста морално устарял. Е, сега по същия начин и Мала Маракана на черта Райко Митич също е от отдавна устарял, но навиячите правят атмосферата. Същото е и Максимир, да. който мисля, че за последен път харватския национален отбор там игра сега срещу Армения е, квалификационен матч, тъй като там едната трибуна функционира от земетресението в Загреб и с оглед новия стадион в Осиек, най-вероятно в Загреб скоро матч на националния отбор няма да се играе. Добре, да почваме да подреждаме класацията и по-скоро не да подреждаме, да, да, караме отзад напред. Твоите колеги, твоите колеги, които ги познаваш, са сложени на 10-то място. Горан Пандев, бих казал най-великият футболист от Северна Македония. Най-великият македонец в футбола. Така ли смяташ и ти? А само да от... направя уточнение, че беше Горан Пандев на кулна черта един Джеко. Идеята беше да си избера някой от а, двамата. И все пак, а, при положение, че нашите съседи в а, последно време успяха и да се класират на Европейско първенство, споменахме, записаха не лоши резултати, нормално е да има поне един представител от а, тях. В случай с а, Горан Пандев, аз... А съм много в колебание дали него или Дарко Панчев може да броим за най-велики играч от тази територия, защото Дарко Панчев има победна дуспа в финал за кеш. Друг въпрос е въпросът, че след Сървен Звезд за кариерата му е много зле в а, Интер. Имал съм възможност да разговарям и с Горан Пандев и с Дарко Панчев. Горан Пандев историята е интересна. Това се случи в а, град а, Uh, не в родния му град Струница, а в Команово. За един изключително атрактивен двубой да от предварителните кръгове на Лига Европа между Рено, джепчищи и Либерта Сан Марино. Бяхме с колегата Стоян Георгиев, който е българския представител на УЕФА. Те, както и, да кажем, съдите, получават наряди в района, някой мач, който трябва да го покрият и отидохме там. Естествено, без GPS не може да се оправяме с това къде е стадион. И питаме местните, първо естествено, предпазливо, питам на сръбските, И като не знам как са настроени към българите, няма реакция. На български, нищо. На английски, нищо. Един, втори, трети, пети, никой нищо не ми казва. Накрая някаква възрастна женица явно ме съжали, някакъв остатъчен сръбски каза. Ми вие трябва да обърнете покрай джамията в ляво. Аз в този момент осъзнавам, че в целия град всички надписи са на албански. И местните, освен на албански, на никакъв друг език не могат да ме разберат. Стигаме до стадиона, до него една къща се вдигаше сватба, албански знамена, стреляне във въздуха с пистолети и това предхождаше този матч като разбрахме с колегата от националната телевизия на Сан Марино, Лоренцо Джарди, тук е момента да уточним, че както играчите на Сан Марино са аматьори, нашите колеги също са аматьори. Лоренцо през деня е коментатор на футболни матчове, вечерта е диджей в култовото место заведение Хакуна Матата, и прави ретро миксове, да кажем, на Дюран, Дюран и прочее. Той в България не е по-различно в Специално в нашата професия като че. Е, се пак в националната телевизия на колегите да, не им да, се е, налага е. такива неща да, да правят. И а, Горан Пандев беше дошъл заради своя брат Сашко, който тогава играеше в Ренова, и първо с Лоренцо, след това с а, мене направи интервю, като аз питах: има ли проблем да, да говоря с него на български? Той каза: никакъв проблем, така да. че си аз си говорих на български, той си ми отговаряше на македонски от язик. И оттам съм придобил много добри впечатления от него, без никакво съмнение. Най-добрият съвременен играч на Северна Македония. ще да видим с Интер, с Наполи, какви неща постигна. А, толкова години в Италия да се задържиш, все пак не е тук така се случва. Аз също си спомням още в Анкона, когато беше не, този отбор, който един сезон се задържа в Серия, подобри всички антирекорди и си потъна <laughs> надолу. Но съдбата сякаш си знаеше работата и когато Северна Македония се класира на Европейско първенство, първият а, гол за тази страна да. беше именно негов и той даже стана втория най-възрастен играч, отбелязал гол на Европейско първенство след Ивица Вастич национална Австрия, всъщност родом от Сплит, да. Харватия. Може би това натежава да е Горан Пандев на десета позиция, тъй като вкара наистина много важни голове, за да, за да класира македонците на европейското и може би пък и везните в сравнение с Панчев се накладят към Горан Пандев. А и все пак Интер на някак някакси след цялата епопея, която направиха си част от този отбор, наистина тежи. След това той за Световното клубно вкара гол. Мисля, че на тъпа Мазембе на финала. Така че Горан Пандев заслужава да е в, в топ 10. Въпрос... А защо не Джеко? да те контрирам. Защото според мен Джеко е един от най... Така, не най-великите, но най-добрите централни нападатели на нашето време. А, абсолютно, той даже сега в Фенербахче си показва на тези години способностите. А, това, което с ще си говорихме, все пак, че има и някакви допълнителни критерии, като спечелени трофеи, принос за национални отбори и така нататък. Mm -hmm. Да, ние може а, плавно да преминем към номер 9. Yeah. Пак е представител на Босна и Херцеговина, само че не е Джеко, а е <laughs> Хасан Сарихамиджич. Брацо, който е спортен директор на, на Бармюхен, беше. Имах възможност миналата година, когато беше финал за Суперкупата с Лайпциг. В Лайпциг след матча да се видя с а, него. Естествено, не беше настроен много за разговори. Обикновено така е в футболните серии. Сред матч, ако искаш снимка, автограф е окей, ама ако тръгнеш да говориш с някой, вече става Както имах с мирален пяничен избусъци преди около месец в Шарджа, в Обединените арабски емирства. А, защо да кажем Салиха Миджич, а не Джеко? Ами, а, избора е до някъде нормален, защото Салиха Миджич дълги години беше част от един отбор, който а, успя да си върне хегемоята в Бундеслигата, какъвто е Байер Мюнхен. Значит, до идването на Отмар в 98 1998, тогава си спомнят, предполагам, повечето зрители, че Байер Мюнхен бяха по-известни като ФК Холивуд, ставаха постоянно скандали там, Дортмунд, Вердер, Кайзер Слатерн, това бяха водещите отбори с Штутгарт от в началото на 90-те и постепенно с играчи като Салиха Мижич, който преди това беше направил име в а, Хамбургер. Трябва да отбележим Велеш Мостър му е Основния отбор и вече по време на войната се мести в, в Хамбург с а, семейството си. И да си основна част от този отбор на, на Байер Мюнхен е нещо, което изпъква. Макар че Джеко стана шампион с Волсбург, което да. е в, въпреки парите на, на Volkswagen е, всички си спомнят. Графити и Джеко, това дуло. И аз, ако трябва. Лично да правя разместене в класацията бих сложил Джеко вместо Салиха Миджич, но уважавам мнението на колегата още повече, че генерацията на, на Салиха Миджич не успява да се класира за световно първенство, докато Джеко, Пянич и компания имаха едно класиране с Сафет Сушич, селекционер, там имаха отменени голова и така нататък, Цяло се оцени като неуспешно представенето. Да. Но все пак трябва да се отдаде дължимото на тези играчи, които в военна обстановка и в последствие да, салиха ми, че аз съм убеден, че той ако искаше, можеш да стане един от новото натурализирани немски национали и да си играе за Бундестима без никакви проблеми. И въпреки това той избира да играе за Босна и Херцеговина с всички проистичащи това негативи, така че и той заслужава място в тази подредба. Да, беше един от войниците на от Хитсфилд. Имаше доста рендета, ако мога така грубо да кажа, по това време в Бар Мюхен и той беше наистина един от много сериозните биткаджи и много помогна на Байер по това време. Сега помним всички какво стана на финал в Шампионската лига с Манчестър Юнайтед, но да. Продължаваме нататък. Осма позиция за Самир Ханданович. Това е, може би, единствения вратар в нашата класация, в десетката. Ами и тук също ще има спорове, защото Ян Новък все пак, когато си три пъти или четири пъти, не помня вече, три със сигурност, но мисля, че и последния път взе трофея Самора за най-добър вратар в а, Уалига, т.е. за най-малко допуснати голове след като имаш това нещо в актива си, би трябвало да си по-високо котираш се. Ханданович, аз съм имал възможност пак лично да се видя с него. Това беше 2015-та в Марибор. Беше плей за европейското първенство между Словения и Украина. И словенците бяха близо до това да направят чудо тогава, но привържениците на Марибор, така наречените Виоле, прекъснаха мача 10 минути преди края, точно когато бяха а, събрали инерции, вече след като се поднови играта, нищо не беше същото. И Ханданович тогава излезе, видимо недоволен, мисля, че това даже му беше и последния матч за националния отбор и ми направи впечатление, че той не излезе с своята нормална екипировка на национална Словения, си за сансук на Интер, което малко така ме изненада, защото все пак всеки от Футболистите би трябвало да е задължен да си носи а, екипировката, която от федерацията му е предоставена. Може би и самият той вече е чувствал, че не е част а, от а, този национален отбор. И а, тук в случая водещото е по-скоро неговото дълголетие, защото ние тук сме си направили една разпечатка. То от 2004 до 2023, вярно, има периоди под найем от Одинезе 3. Все пак той е постоянно в а, сериал, където е най-голямото изпитание да се наложиш като вратар. С Интер повече от десетилетия беше водеща фигура и даже в куците им сезони може да се каже, че беше единствения играч, който правеше разликата, иначе щяха още по-зле да се представят. И накрая вече с лебедовото му песен успя. Все пак една титула на Италия да, да спечели, макар и вече да беше втора си Така че по-скоро говорим за, за постоянство и представяне на, на високо ниво. На мен ми е трудно да се поставя Ханданович и обла като вратарски да. е качества. Тъй като всеки си има някое предимство или недостатък. Но а, при всички положения, а, Словения, това е най-доброто, което да, може това да я даде. е. Ще представи си какъв да имаш двама такива вратари. Гора долу по едно и също време. Проблема е, че трябва и още 10 човека Де, да нагласиш. Така е, да. Ние все пак трябва да кажем, че понеже много се бичуваме нашия национален отбор под ръководство на Петър Хупчев, успяхме да победим в Любляна на Сложице. Да. Божидар Краев тогава се <съща> разписана на два пъти и беше тогава голямо оплакване как играчите ще нали, сред колегите, поне сме постоянно в контакт с словенските колеги, играчи като Кевин Кампъл, които са очевидно с да. някакъв по-такъв смесен происход, че не се чувстват като част от този отбор в сравнение нали, с родените в Словения. Самата Словения е малко по-специфична страна, там футбола не е първи спорт. Основният спорт на местния език се нарича смучание. Смъчен. Това е ски-спорта, да. Не това е алкохол нещо. Не, не. А, само да кажа, ако някой случайно не е разбрал, че Жена с кьор на словенски е смочарка, а ски с пускачка е смокачица. Така че ако на Банско се разминете с някоя и кажете, че е добра смочарка, бъдете внимателни, защото не всеки знае словенски и може да, да. да се случи нещо непредвидено. Да, ще добавя някои неща за Ханданович. Прякора му е Батман и държи рекорда за най-много спасени дуспи в серия А. И сега една лична история може би се връзва с Анцуган Интер, за който каза сега по време на среща на журналистите в Загреб си говорих с словенския колега от Националното радио и той ми каза, че Ханданович е страшно обиден на медиите в страната. Всичко тръгва от едно интервю за някакво жълто издание, което, както мога да си представиш, след това е малко така пипнато, полукрасено, доискусорено и оттам нататък до този момент Ханданович е бил супер отворен, отговорива с всички, и оттам нататък нито едно интервю не е дал. На дори не си дига телефона, и така нататък. Да, Та може би и затова е тръгнал да загрява и да играе Санцог Нитер в този матч. Е, защото преса, ако по този критерий правиме в Англия, те не трябва да говорят с никого. Така е, да. Помниш, тук един от нашите национали българи на го писаха колко време. Е, тези неща се забравят. Е, Сега, е, ако да. трябва да сме. А, честни. Стилян Петров, едно известно време, мисля, че поне две години, да. не говореше с журналистите. А, там за Бербатов няма да говорим, където каза а, Аз съм на високо, не ви виждам. Не, да. Сега това е стеснов да. топик на нашата тема, но просто оказваме хората да, да нямат а, селективна памет. Да. Да си спомнят само хубавите неща, защото да всеки един човек може да извадиме от скрина. Някакви негови изявления, работи и да, да си направиме на база на това, някаква възстановка. Така че. Висякакъв плавен преход ще направя от Бербатов, Истиян Петров, отиваме към седма позиция Дарио Сърна, който с Хърватския национален отбор е страдал именно срещу Бербатов Истиян Петров. Е, страдал, ама накрая се класираха и те. Е, добре. Да. След като в Загреб мое спокойно се каже, че им го пуснахме матчата, и като това е един от уникалните случаи в историята на футбол, за който и самите харвати говорят, двата отбора са да стане в един и същи хотел преди матч. Как се случва това? Не ми е много ясно. Но тук е момента да кажем, той е един от редките играчи на ето този отбор, Хайдук Сплит, който 70-те години спокойно може да се каже, че не е само в Югославия, но е един от най-добрите европейски отбори. Сега това е отбор, който от 2005-та не може да хване ръка в месецото първенство. Чад пат спечели някоя купа, било с Сигур Тудор, било с Валдас Дамбралскас, отбор, който страшно аз смея да твърдя, че като сплит такова нещо, такава любов към местния клуб от цялото население, може би единствено там, където съм бил с Берга му мога да, да сравня и Аталанта, но сплит е наистина подкрепата към Хайдук на някакво съвсем друго ниво. Да, извинявай само да, да, добавя, че местните фенове страшно си пазят територията. На мен ми се случва, уходих с Славия на един матч в Сплит и привърженичка на Славия, жена, бивше баскетболистка, баскетболистка голяма, и я причакват местни фенове в някаква такава тъмна уличка. И тя им каза, аз не съм фен на Славия, не знам какво искате от мене. И те извадили телефон, с Инстаграма и показали нейния профил с шалче на Славия и така нататък. Тоест, а, има една още по-култова история. Един от колегите го събляха гол пред стадиона пред полю, така че страшно много си паза територията. А, да, сега не казва и само едната част с него го съблякоха, защото беше с тениска на палка, на палк, да, да, да. Което, ако да кажем, по същия начин се разхожда с тениска на Хайдук или на Динамо Загреб пред някой стадион в Белград, няма да те. Така, предишната година имало страшни сблъсъци между е, фенове на Палки Хайдук. Е, той не го е знал това, но е, да. след това отиде и от феншопа си взе на Турцида <сък> една фланелка. Е, сега случват се и такива неща. Аз на същото пътуване бях и е, успях да вляза в е, централата на Турцида и си снимах спокойно. Дойде при мен един озверял и и какъв си ти? Аз му казвам нали, на, на моя харватски, че съм българин, тук съм дошъл да видя и той в първи момент се стреса се. Ако му бях казал на английски, сигурно ще да ме пребие. Само, че самия факт, че му говорих на харватски, да е на далматински харватски, защото там е малко по-различен харватски от другите места. Той първо се напрегна, след което единството, което можеше да каже, е марш от тук, нали? да. което беше най-доброто в случая, което можеше да се случи. Та, ние се отклонихме, но а, при всички положения Дарио Сърна е човек, който а, това са 15 години в Шехтьор Донецк, аз съм убеден, че той е имал възможност да отиде много пъти някъде така, в да. топ първенство и така нататък. Ясно е, че и парите на Рината Хметов са изиграли своята роля да остане в крайна сметка, но а, до Лука Модрич, която подобри постижението, той имаше 134 матча, беше рекордьор за Харватска, което означава ти за да си на едно такова високо ниво, освен постоянство, все пак трябва да имаш и класа в неговия случай, въпреки че статистиката не е толкова впечатляваща. общо 37 гола на клубно ниво, имаш да, но... 22 националния отбор. Десен защитник, такова дълголетие, както и ти каза, да, трудно се помни. Стила наподобява на кафу, поне така са казали феновете в Харватия. И тук и нашега избираме Дарио Сърна пред Тончи Кукуч, който също е така минал през школата на Хайдук Сплит и е доста така известен в България. Е, Тончи е... Ако ни гледа, да го поздравим все пак, макар че той български подкаст едва ли следи. Но... Да, той беше доста колоритна фигура. Дарио Сърна от това, което съм имал комуникация с, с него доста по-отбран, доста да. по-въжителен. Тук, когато загубихме 0 на 1 от Харватска, след матча му поднесох една книга на Хайдук Сплит, където са всичките национали, когато му казах Хайдук живи вечно и той... Въпреки, че отдавна е напуснал Сплит, много се зарадва. Така че и цяло позитивно а, отношение имам към него и сега в момента в а, Факт е, че той, доколкото знам, си остава шахтьор, беше им директор, даже когато а, сега се случиха тези събития, за кратко дори треньорския полз е, да. много лесно може да си се прибере и да, като да не го интересува. Затова е страшно уважаван от феновете на шахтьор. Така че тук вече говорим и за някакви чисто а, човешки качества, защото поне за мен само да си добър футболист не е съвсем достатъчно. Добре, продължаваме напред. Деян Станкович, предполагам един и от твоите любимци, така ли? Ами не е играл в, в отбори, които да подкрепям, нито съм приложникът Сърва на Звезда, нито на Лацио, още по-малко пък на Интер, но уважавам го като, като играч и при него го има същия момент, значи той от 98 до 2013 е част от елита на серия защото Интер, всички. Най-смешното е, че най-красивият му гол беше в един доста срамен матч за Интер. 2-5 с Шалки 0-4 у дома там, където вкара от а, центъра на Мануел Нойер. И това мисля, че най-вече ще се да. помни за него, но а, определено фигура, която след това тръгна по треньорския път. В Цървена Звезда успя да, да спечели титли, но се оказа, че когато отива в Самдория, не е същото като в Сърбия. Сега в момента Ференц Варуш, там най-популярният отбор в а, страната, общо заето едва ли ще има проблем да, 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 да. си добавя една титла към, към визитката, но а, за да тръгнеш по този, по този треньорски път и то директно а, да започнеш той е периода в Одинези като помощник, не му го бригади. Директно почваш от Сървана звезда, затова се изисква голямо самочувствие, увереност в а, своите сили. Е когато, значи че държавни партийни ръководител за твой проект е малко по-различно, <laughs> нали. Но да, Дян Станкович е фигура много сериозна в. А, а, тук виждаме визитка, значи той е играл за Югославия, за Сърбия и Черна гора да. и за Сърбия. Той е за всички агрегатни. Единствения футболист, който е играл за три държави на, на Световно първенство. А, би, това смятам, че говори Достаточно, достатъчно да. и няма какво да, да кажем повече за, за него и като качество. Тук съм извадил един любопитен момент. Той е женен за Анна Ацимович, която е сестра на Миленко Ач... Ацимович. Да, има го този и. При... Били са съотборници в Звезда и там малко стават нещата. Е... И заради това сега пък много често прекарва почивните си дни, вакансите си в Словения. Е, топ. Трябва да се върнем към Салиха Межич. Неговата съпруга е сестра на Франциско Копадо. Неговият съотборник в хамбургер. Така че ги има тези а, моменти, най-вече при Сръбския национален отбор. Аз, а, когато гостувах на колегите ти от Гема Спорт за мача на Унгария с Черна гора, говорихме и за Сърби, там споделих моето мнение, как точно се случват нещата в съблеканата на Сърбия, предполагам, че като жребия на евротурнирите. Бъркат се някои топки, теглят се двойки, играят се на разменено гостуване и да, така до следващия лагер, сбор си се поделят. Така, Ус, че... Да, освен да направим някаква тема, такава, свързана с а, дъщерите, а, сестрите на съборници, веднага се сещам за Хамес Родригес, който беше женен за сестрата на Давид Успина, национален вратар на. Там Некомо ще. Е доби доби и широка, да, те после се разведаха. Да, там да. трябва и Хълк да вкараме хълк, там където... Да. Той е футболния фарата Софи Маринови, имам чувството. Не, най-интересен беше Емануел Еменике, не знам дали го помниш, да, в, да, в Русия да, да. играеше. И сега точно годината ще ви излъжа, нали, но. Uh, заряза Мис Нигерия 2014 и, и тръгна с Мис Нигерия 2015. Нещо е, такова е, беше това направил, от е От времето на Джордж Бест. Той така ги смея. <laughs> да. Мис Свят, Мис Тази, Мис Унази. Uh, това искам да подсетя нашите зрители, че и те могат да дадат предложения какви да бъдат класациите. Да. Сега, ако имаш класация за сестри, приятелки, им, за съотборници, ще трябва да покаяме някой от. Измежду Божинов, Бал Георгиев, Ники Михайлов, сега... За Божинов съм почти сигурен, че би се съгласил да дойде, ама за другите вече е малко по-трудно. Така че... Нека да си продължим по да сценария. Продължаваме, да, продължаваме. Минаваме жълтата тема и продължаваме към челната петица. Още един харватин, Иван Перишич. Тук виждам, че от всички харвати в историята в националния отбор има най-много участие в голове на големи турнири, 18 гола, т.е. голове и асистенции, нещо впечатляващо наистина за този прекрасен футболист. Да, при него кариерата се развива общо взето като по учебник. Започва си в Хайдук Сприт, след това отива в Сушо, след това качва нивото с Брюш. Брюш е такъв отбор, където лесно може да, да те забележат големите, както да кажем един Жан-Пьер Папен там прави първите си сериозни стъпки, не в своята родина. В Дорто от малко по-разочароващо, но вече Возбург успя да, да изгре и а, този дълъг период в интерес, с който най-вече ще го свързват хората. Сега има постоянно слухове, че от Тотнъм ще си го връщат Хайдук. А, въпрос е едва ли не, както с Никола Калинич, който беше взет от Верона, едва ли не. Дали ще е зимата или следващото лято, такива дискусии, но а, Перишич е човек, който завинаги остава в историята с представянето си на полуфинала на Световното срещу Англия. Признавам си, на мен ми е донеса огромна радост с а, това си представяне, както и целият харватски отбор тогава. А, изключителен е... играч. Да, едва ли англичаните ще бъдат на твоето мнение. Имах честа да коментирам този матч на Лужники и беше наистина велико събитие. И тук съм си извадил един интересен момент. Още в Хайдук uh, започва да се говори за него. Става ясно, че е нещо много сериозно. И докато е в юношите, първи отбор му предлагат 100 000 евро за плата което е с 20 000 евро по-малко от най-скъпия по това време футболист в Хайдук, Нико Кранчар, който след това нали, направи също доста сериозна кариера, включително и на острова, но естествено той избира сушо заради парите, колкото и така грубичко да звучи. Е, това от съвременните играчи не може да очакваме. Да. По-скоро ми се струва, че тук родителския контрол е наделял. Е, то така беше с Ален Халилович, който много настояха неговите родители да отидат в Барселона. Та нататък херата да. му, му тръгна стремглаво надолу. На Той сега къде? Някъде по втора трета английска, мисля, че беше. Ами, в Белгия беше. Да, сега за кратък период и Милан го сеха, което беше много така нелепо. Но не всеки става мудрич. Те хората трябва да разберат, че зад един перишич и един модрич има поне 10 провалени играчи. Но да. въпреки това. Uh, именно тези футболисти, които са като табели на харватския футбол, позволяват да се осъществяват такива трансфери. И затова uh, всъщност е една от причините, харватските отбори да са конвертируеми. Защото uh, ние като си задаваме въпроси защо нашите играчи не играят теди къде си, ами ти, той за да играе някой трябва да го види. Трябва да има някой подходящ агент, който да му сложи Някаква атрактивна цена, не е да отидеш при първата възможна да. оферта в а, Кипър или в а, Русия, без да обиждам нашите играчи, които са се подвизали там. Сигурно, си там е добро нивото, ама някакси друго е да си в Англия, в Италия, в Испания. Да, самият факт, че до предишния сезон, винаги в победителите в шампионската лига имаше по един Харватин допреди Манчестър Сити да вземе. Шампионската лига говори много. Този сезон вече и те са с двама, така че. Не, ми, то излишно да казвам. Значи, че четвъртото място е пак Харватин. Да. Кажи го направо, да не. Да. Ами, Марио Манджуки, че човека, който е класирал колегата, както виждате, е достатъчно балансирано. Човек, който има гол на финала и в Шампионската лига, и на Световно първенство, като тази да, там и автогол. И да. Успя да, да си вкара това за, за нападато е много, много, трябва да си тълнатлив нали, да, да, го направиш, макар че напоследък почна да се случва тази колаборация. Аз лично аз си го свързвам още след Динамо Загреб първо му трансфер в Волсбург. Волсбург. в един момент а, поредни сезони успяха такива играчи тип Анджо Кич, Дебройне да, да имат и да успяват да препродават с доста голяма печалба. Байер Мюнхен два сезона, Атлетико Мадрид един сезон, след това Ювентус. И сега периода му в Милан един полусезон, няма да го коментирам. Не. Там беше ясно, че, как се казва, за последно 10, той за това и 10 мача изигра тогава. <съща> не, не много успешен за Милан период, но а колкото и да си говорим сега в модерния футбол, фалшиви деветки, не знам си какво. Друго си да си имаш човек като Марио Ванджокич в атаката, знаеш, че когато изсипеш топката, то е там и може Това да да, да кажа, като премина от Бар Мюхен в Атлетико Мадрид, имаше някаква някакъв вид статистика, след колко докосва вкарваш е вкараш гол. И той имаше примерно 50-60 гола с първото докосване. Демек знае къде да застане и само отклонява топката. Ами то на теория звучи много лесно, да, точно така. но нека да, да, пробват хората, които мислят, че нали, седиш там на Гюме, някой, някой ти е центрира, ами то трябва да има и кой да ти е центрира. Той, съдейки от отборите, в които е играл, винаги се обграждал с футболисти, които знаят какво да правят и това помага и за головия му коефициент в крайна сметка. Има още хървати в класацията, разбира се, но тук ще споделя един опит от финал на Световното първенство, в който Манджукич, Манджукич кара гол и си, и си вкара автогол. Та, коментира го и него за Националното радио. До мен беше колега от Франция, който преди матча не можеше да диша човек. Беше толкова болен, постоянно шмъркаше някакви неща. Да, бе имаше страшна температура. Да, като кажеш, мъркаше някакви неща и хората си представят друг тип. Е, да, на стадиона малко трудно се вкарват такъв тип неща и стимуланти, но, но да. И както почна мача, при гола на Гризман, зад нас имаше една ограда. Той беше на оградата отгоре. В смисъл, нямаше следа от този полумрял човек. Та да, това е така магията на футбола. Стойчо Младенов има една така мисъл, че феновете дигат мъртвите. Точно така се случва <laughs> с, с а, футбола и това, което ни завладява, когато сме на стадионите. по повод Марио Манджукич и харватите, наистина, те му казват а, второто най-велико поколение на хрватския футбол. Така. Аби, то вече имаш и достатъчно <кълт> спорове, кое е по-велико. Да. Защото ако 98 година това знаменито поколение с Бобан, Шукер, Просинечки и така нататък, след това в европейските квалификации се провали с гръм и трясък в група с тогавашна Югославия. Този знаменит филм Последния Югославски отбор също се върти именно около двата матча. Особено този а, в а, Белград. Заменитото интервю на Диан Савичевич. Да. Ти си говно. И тази... Препоръчвам ви да гледате клипчето в интернет. Просто да, са, са, само ще кажа, тъй като тук нямаме цензура, че псовнята, която Савичевич използва, именно Ебем ти уста шкърбава, това е типична черногорска псовня. Никъде другаде не се казва. И той след това е бил много ядосан, защото казва, а, ама те ми казаха, че ще го изрежат това нещо, сега всички ме знаят с това, че съм го напсувал. Ами, пак казвам, човека е пред хотел Интерконтинентал или кой беше в Загреб с Ансук на Югославия. Няма как някой, който минава 99-та година да... Това е най-малкото, което може да се случи. Да не го въжи подобаващо, да. Еми, да. така че... А, тук а, само един оф топик ще направя, преди да сме стигнали до тройка. Тук в тази класация ние нямаме Черногорец. А, можеше да кажем, десетото място, където се чуехме кой да е, да бъде и Стеван Йоветич. Или на база, Мирко на база неговите качества. Тази фланелка, която виждате е партизан на гърба е с името на Йоветич. Получил съм посредством вече покойния треньор на ССК Милдра Кешич, който в началото на неговата кариера му е треньор в Партизан, но освен онзи знаменития сезон с Матея Кешман, където имат най-много голове, но не стават шампиони. И има още един престой в Партизан и там вече се засича с малата черногорска надежда, но а, самия факт, че в тази класация за играч с неговите качества или както казват и Вученич няма място, показва, че конкуренцията наистина е свирепа. Да. Ами да минем към тройката. Неманя Видич, номер 3. А, тук мога да споделя едно прясно впечатление от благотворителния матч на Стилян Петров, който се изиграва в началото на септември. След последния съдийски сигнал, Феновете си на куха, бодро на, на пистата и човека, който беше в най-трудна ситуация, беше именно Видич. Даже не е Рой Кин, Ройкин, общо взето някои от моите може да. би не си го спомнят, особено в а, сегашния му вид, но Видич беше буквално обсъден и а, даже в един момент а, се притесих сериозно за неговата сигурност, защото го дърпаха от всякъде деца. А, тук е момента да кажем, че Видич се опита в Сръбската федерация да, да играе ролята на Димитър Бербатов. Т.е. беше се кандидатирал за президент, но си отегли два дни преди изборите а, своята кандидатура, защото се оказа, че родният му отбор, цървана звезда, не го подкрепя него, а Драган Джайч, който в последствие спечели. Даже в Белград се появиха и такива срамни графити, които да обясняват, че видиш ли, видиш, не сме с тебе и така нататък. Някакви нецензурни неща, които предвид визитката този човек какво е а, направил. Не смятам, че заслужаваше това отношение, но когато вече не си играч, хората лека-полека забравят твоите постижения. Терените са спрямо това, което в момента се случва. А, за това, което видиш прави в най-вече Манчестър Юнайтед, ти по-скоро може да кажеш. Аз знам, че видиш след като си тръгва, този отбор а, общо взето... И той си тръгва. Ми не, не се е да печели. Да, има някой друг трофей, но не е като по негово време, така да кажем. Да, само ще добавя, ти спомена за мача на Стилян Петров. Това го знам от организаторите. Види, че казал, че няма да играе в този матч идва, седи на пейката и второто по време казва, не, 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 не издържам, влиза. Което също показва колко страхотен човек е, освен, че беше брилянтен защитник. Колебае се да кажа цялата история, как точно се е здобил с фланелка или по-скоро с обувките, като той си е носил обувките на един от участниците в матча, се е сетил на половинето, че има този размер, звъни на жена си, жена му идва до стадиона, предава ги на втори, трети човек и накрая той успява да, да се, да. Да се обуи, да влезе в игра. Но а, както се казва, когато си бил дълго време вътре в а, казана, нормално в началото да се дърваш, особено за такъв тип матч, че, нали, все пак трябва да си в някаква форма и малко или много, ако не се чувстваш оптимално, не искаш да си изложиш. Да. Но те грабва и публиката, въпреки че не беше пълен стадион, имаше така една много позитивна атмосфера и предполагам, и това е предразположило Видич да в крайна сметка и той да се пусне. Да, сега няма какво да коментираме неговите качества. Ще кажем, че един от четиримата футболисти, които са печели два пъти наградата за най-добър футболист на сезона Вишта Лига, другите са някакви си Тиери Анри, Кевин Дебройне и Кристиан Роналдо. Като Както казваше един фен, кой ги знае по <coughs> тях. <coughs> да. И другото е, че е част от Famous Four. Известната четворка на сръбския национален отбор квалификациите за Мондиал 2006 година, която допуска само един гол в този квалификационен цикъл. И... Кажи, кои влизат в тази четворка? Само ще кажем, че Младен Кръстайш беше в нея, което също... Да, има досег до българския футбол. Ами да, да, Значи проблема е, че на самото световно първенство там доста гол е допуснаха. Да, да, Младен кръстай, че тогава още не се е замислил дали да произвежда ракия. <laughs> така че... Както и да е. Дека да отидем на второто място, тук вече предполагам, ще има спорове. Дали да. втория да е трети или третия да е втори. Това ще я да ти кажа, че за мен видиш трябваше да е втори без да сме се наговаряли а, ами, по темата. Аз преди да си кажа мнението за Бранислав Иванов, и само а, ще ми позволиш един лек оф топик, защото става въпрос за двама играчи, които са от, а, както обича да казват, колегите най-висшата лига. А, само да кажем, че още по югославско време, кран 70-те, началото на 80-те години, в тогавашната първа дивизия на Англия има 14 души, които са от Югославия. Имаш Владимир Петрович Пижон в Арсенал, Радомир Античе в Лутън, вратаря Петър Борота от Партизантия в Челси. Тези, които са по-навътре от зрителите, знаят този комедиен филм, когато пораста ще стана кенгуру. Там също човека иска да бъде именно Борота. Mm -hmm. Този а, вратар, естествено, има и Иван Голадз в Саутхемптън. Включително някакви абсолютно периферни, дори за югославските е, стандарти играчи, Радойко Аврамович, мисля, че беше от Риека вратар и той там се подвизава. Има още няколко, които не получават работна виза, защото тогава е малко по-трудничко. А и англичаните, които сега го играят много отворени, тогава са си леко ксенофобско настроени трудно до началото на 70-те години, изобщо някакви чужденци се допускат. Та, тази инвазия, наличието на подобни играчи не започва от вчера и от ония ден. Когато си проправиш пътека, имаш традиция, по-лесно. Бранислав Иванович, това само от любителите на тривия за футболни куизове, като такъв, който организирам. Аз съм го задавал като въпрос. Кой а, известен играч носител на Шампионската лига отпадал с екипа на ОФК Белград срещу локомотив Пловдив? Именно Бранислав Иванович е верен отговор. Той заедно с душна тайж да кажем, че от малкото играчи именити сръбски, които не са минали нито през партизан, нито през Сървена звезда, което е доста трудно. Да. Ето тези два отбора са, както се казва, табелите на сръбския футбол и трудно може да се разминеш без да отидеш поне в един от тях. Бранислав Иванович още 26 отива в Локомотив Москва. Челси го харесаха, остана дълго време там. Сега а, в Англия симпатите са и по към Челси, така че няма как а, нали, да се съглася с теб. Още повече, ако си спомня правилно, Сафи Иванович имаше и победен гол в европейски финал с Бенфика. Онзи да. отбор на Челси, който спечели Шампионската лига, е едно на 100 такъв отбор да спечели, който в... по разпаднало се състояние в хода на сезона накрая да, да триумфира. Знаем при какви обстоятелства, на чий стадион, как стана цялото това нещо. И а, ако съдим и по броя на, на трофеите, не мога да сега да ви виса да кажа, но... Девет. Девет трофея ще челси Видиш колко има с Юнайтед. Еми, колко има. Три поредни титли, пет общо титли на Англия, което Шампионска лига, Световно клубно първенство, три пъти купа на лигата, ми май са повече, ако на Видич. Да, да кажем, че има някакъв паритет. Да. Защото все пак Иванович има и два престола в а, Русия. Но Този знаеш със ли, за мен, му е... за мен Челси опитаха да направят това, което направи Манионета с Видич. Да вземе футболист от руското първенство и да го наложи в Висшата лига. Общо взето Бран Иванович по него и те не стабилизира. Те, те нали, сега се гнусят <laughs> и казват, че нищо общо с Русия не са имали. Никога. Те винаги са били. Ще отворя, да, една тема. А, взимат Видичи и Патрис Евра по едно и също време. Наскоро гледах в подкаст на Рио Фардинанд, гостуваше Патрис Евра. И той разправяше, играят в а, матч на резервите на види, Видичи Евра. И първото по време са били тотално някакви аматьори. Чудили се какво става. И Рио Фардинанд вика, наистина беше така. Викаме Тосър, какво направи, какви са тия, къде ги взе. После години по-късно, виж какво стана с тях. Така е и аз предавам преди да се насочим все пак към първото място, което едва ли ще една <рък> музина. Все пак тук а, Иван Васев, админа на XU Футбол, също е дал своята десетка, само че за разлика от Небойша, доста по-дипломатичен, изброи ги само без да ги класира. Да. И от тези имена, които не, не ги изброихме, Разликата е, че да кажем Джеко е вътре, облак е вътре и а, Матео Ковачич също е да. вътре, който все пак, въпреки че самите харватски фенове още се чуят това какво прави в националния отбор, като му видиш визитката горе-долу, придобиваш представа. Мадрид, Интер, Челси, Мансити. И също така вътре Александър Митрович, който все пак присече по-настоящем се подвизава в Саудитска Арабия, че на клубно ниво така и не успя. Сега фемета на Нюкасо ще ме разкъсат, нали? но не успя да отиде да. в наистина отбор, в който да се бори за най-високите позиции. Все пак е настоящия голмайстор на националния отбор на Сърбия. За всички времена. да минеш един брадат рекорд на, на Степан Бойко, още от югославско време, това не е чак толкова лесно. Преди това конкретно за Сърбия Саво Милошевич беше. Там си спомняме един матч на Сърбия с България. У, у, уж негов бенефис, когато Георги Петков реши да спасява да Дуспик, какво се случи в последствие. Но а, това го казвам, защото винаги една така класация а, го има субективни момент, още повече, когато говорим за една бивша федерация, където всеки още от време носи дърпо към себе си. Но това, което всички са се обединили, и сърби, и харвати, и словенци, бушняци, кой ли не, е, че номер едно няма как да не е единственият човек от тези простори, втори на Балканите, след Христо Стичко, който е печелил златната топка. Да, и не е тончи кукуч. Аби Тончи Кукуч може <laughs> други златни топки да е печелил, но тази конкретно си е спечели Лука Модрич. Сега ще кажа нещо много непопулярно. Преди това само ще направя още един нов топик, тъй като си имам тук една подготвена, за която ще разкажа една много съзлива история. Това не е неговият автограф ли? Ами, не. Няма негов автограф тук, но идеята е следната. Колкото и да не ми личи, аз съм се опитвал като по-малък да играя футбол. <laughs> още не съм носил очила в, а, в а, изключително силния отбор на Люлин. И отбора на Люлин. Нямаше подходящи екипи за нас, бяха ни три размера по-големи. Дойдоха при нас, Някой не знам по каква линия, бяха докарали два екипа на Харватския национален отбор. Едното беше от Евро 9 другото беше от Световното 98. Ние трябваше да си избираме. Аз си избрах от Евро 9 С тази фланелка съм играл малцината си мачове с екипа на, на Люлини. Естествено, предвид а, моето лично тегло вече не ми става, а не върви да я хвърля. Последен път, когато харватския национален отбор се появи, ги чаках на летището и тук са се разписали Ивица Олич, тук си личи неговото да. име, Марцел Брозович и още някой, който вече даже не си спомням, кой ми се е разписал. Те си минаваха така пътюм. След въпросния матч отивам в миг зоната, която само да кажем за зрителите, в миг зоната можеш да правиш всичко друго, но не и да вземеш интервюто от футболистия, защото никой не иска да говори. И Лука Модрич се появи. Аз по това време не действах с диктофон, мобилен телефон и така нататък. Реших да си записвам. Uh -huh. И нали, викам го Лука, така е така, може ли? И човека, явно такъв вид съм имал, ме помисли за фен. И аз си бях подготвил бележика за записване, вземих и ми калката, вземи листа, разписа ми се, върна ми го и си замина на някъде. Въпрос е автограф, в последствие го дадох на един колега за неговия син. Изобщо не знаех, че ще имам автограф на бъдещ носител на златната топка, но така или иначе, защо казвам, че ще кажа нещо крайно непопулярно. А, Лука Модрич е там където е, благодарен на е един човек и той се казва Даниел Субашич. Това е харватският вратар на световното, защото, пак казвам, не трябва да имаме избирателна памет. Преди това светово първенство Лука Модриш беше буквално най-мразения човек в Харватска. Защо? Защото тогава течеше делото срещу братята Мамич, в което той даваше показания предната година, след което трябваше да потвърди тези показания и изведнъж придоби амнезия. Питат го, вие сте казали еди кое си на еди кое си заседание. Той каза, не си се. Нали? Не си спомням. И на всеки въпрос повтаря едно и също. Не си спомням, не си спомням, не си спомням. А ясно беше, че иска да си прикрие а, следите. И там абсолютно сериозно се говореше, че той може да бъде осъден за лъжесвидетелство. Това нещо, както се казва, се остави да се реши след световното първенство. Хората забравят, че срещу Дания той спусна изпусна до успа, в началото е от успе, след което се намеси Субашич, извади ги тези положения, след това пак Субашич помогна с Русия и вече в последните матчове той си разгърна потенциала и когато си световен вице-шампион, вече никой не може да те осъди. Вместо да търкаш на в Загребския затвор, се возиш в открит автобус в Загреб. Така че трябва да го имаме предвид това нещо. И друго, което ми прави винаги впечатление за Лука Модрич, е, че Колкото и е абсурдно да изглежда, с всяка следваща година той става все по-добър. Вместо да му пада нивото, имам чувството, че последните 4 години, да кажем, съм по-добри от най-добрия период, да речем в да. Uh, Тотнам. Или да не говорим първия сезон в Реал Мадрид. Това като... ще я да кажа, че тогава беше подложен на uh, страхотни критики. Едва ами, аз... и не феновете питаха какъв е той. Аз го сложих в класацията за най-големите трансферни провали в Лига. Uh, Ронсеро uh, и компания са си изяли uh, след това коректурите няколко пъти поне, защото Мадрид, че в основата на това Реал Мадрид да понатрупа някой друг кеш. Uh, То там, може би, зидане е големия фактор. Той, като идва и вече усеща, че има магиосни в отбора си. А, то наскоро пак в тези групи, които всички а, четат, репостват и така нататък и една и същата информация циркулира. Точно беше за това, че Зидан е търсил някой с номер 10, казва той трябва да има поглед върху играта, да поема отговорност, да не се е кри и така нататък. Избра 5-6 неща и цялата съблека и поглежда към Модрич. Както се казва, не е имало друга да. кандидатура. Така че а, Лука Модрич абсолютно заслужено е тук. Аз а, не съм любител на това за някой да се сърди по някаква съузлива история. Да, има го момента с войната, там където е да. пасал кози и прочи и прочи, Това вече си изтърка изобщо от потреба. Периога му в Зрински мостър аз би казал, че е ключовия. Защо? Защото след като си играл в Премьерливата Боси и Херцеговина, може да играеш във всяко едно първенство в света. Голяма школа. Ами там е първенство, където всеки мрази всеки. Там са бушняци срещу харвати, срещу сърби. Зрински мостър е от а, западната част на мостър, където са харватите. Там сега има един голям графит негов в близост да. до а, Биели Брек, до бившия стадион на Велеш, от който те са изгоени по време на, на войната и там се настанява Зрински. И там, както се казва, се очуква Лука Модрич и вижда, че а, може да, да, играе роля в решителни матчи. И след това историята я знаем. От Динамо Загре, в Тотнам, в Реал Мадрид. А, самия факт, че Реал Мадрид все още държат на него. Това е клуб, който все пак на играчи като Рул, Икер, Касиас, клубни легенди, буквално им показа да. А, изхода. Без значение какво са направили за клубната история и така нататък. След като Лука Модри все още е футболист на Реал Мадрид и изобщо никой не си помисля да го натирва, значи това трябва да ви говори достатъчно. Може би този сезон започва и той самия малко да помрънква, че не играе достатъчно, но все пак на 38 години вече си има амортизация и това си казва своята дума. Иначе 338 мача за Реал Мадрид. Сега личните успехи. Го, а, човека с най-много мачове за Харватия, ти самия каза. 172 до тук. 11 пъти футболист на годината на Харватия. Златна топка и спираме. От тук нататък вече. Аз не искам да съм лош пророк за, за Хърватите, но. И там ще усетят какво е да, да ти липсва такава фигура. Защото отдолу, колкото и някои играчи да ги лансират, просто аз те виждам някой, който да може да го смени още повече. И по настоящем мачовете на националния отбор, в които Лука Модрич не играе, това личи страшно много и той продължава да е човека, който да е а... който диктува темпото и който прави така, че Харватска да е а фактор и аз предполагам, че европейското първенство ще бъде вече лебедовата му песен и ние трябва, както един колега каза, че трябва да сме щастливи, че живеем във времето на Меси и Роналдо. Аз пък съм щастлив, че живея във време, в който има все пак някой, който го пускат между Меси и Роналдо и той да спечели. Той им прекъсна нещо. доминацията тези ами, толкова тя години. Единственият много... Единственият футболист, който по това време успя да се докопа. Трябваше тълка. много по-рано тази доминация да прекъсне, но просто нямаше с какви очи вече. Това е както с Туичко в 94-та, след като 92-та са ти взели златата да. топка. Приемаме, че 94 та ако е имал как Ромарио да бъде номиниран, е, щял да, да вземе, но а, когато отбор като Харватска, като България достигне до голямата четворка на световно първенство и водещата фигура е част от а, европейски грант, то, както се казва, е задължително. То тогава като че ли го имаше и момента, че така се говори. Сега не може да кажем, че истина, че Флорентино Перес се опита да натрие носа на Роналдо, който помниш след финала в Шампионската лига каза, че напуска. И едва ли не се говори така ли напускаше, ми сватната топка тогава няма да се. Е, това е ясно. То по същия начин видяхме Роберт Левандовски, че не успява да се добере. Така изведнъж решиха тази година да изтрият от uh, календара <laughs> хората от Франсфутбол. Uh, Футбол. Ясно е, че ти като си в Реал Мадрид или в Барселона имаш uh, wild card за, за тези неща. Не случайно играчи като Майкъл Лоен, който е взе с Ливърпул, реши да отиде в Реал Мадрид или Дейвид Бекъм също uh, от маркетингова гледна точка реши, че Реал Мадрид е по-добър за, за него. Но Лука Модрич е хубаво, че е играч от този район, uh, след като ние, както се казва, не може да произведем играчи, които да бъдат а, идоли на младите, ма, се си мисля, че някой си припознава Модрич като любимец. Освен Бапе, Роналдо и Меси, все пак той си е да. от нашия регион, така да се каже. Е доста по-реалистично да искаш да бъдеш а, Модрич. Защото условията, да. в които той е израснал, даже може да се каже, че са по-тежки от това, което сега ще бърски деца разполагат. Ами, mm -hmm така ще сложим край на тази класация. История за пепеляшка, ако щете. Тук ще спомена две имена заради нашия човек от екипа Никиса, Марко Груич и Стефан Байчетич. <laughs> две имена, които са свързани с Ливърпул и за съжаление, за съжаление не попадат в нашата десетка, но пък те са и сравнително млади. Така, е, аз че... бих добавил и Лазар Маркович. Лазар Маркович, там. Да, да. и да. той беше голяма надежда. Андрия Живкович беше. А, сърбите не трябва да забравяме. Сега е с десподов съотборник. Световни шампиони за младежи. Станаха сърбите в Нова Зеландия и вече се чертаеше светло бъдеще. Естествено, още да е късно за Битрович, за Живкович. То гледайки факта, че срещу тях в два мача не загубихме, при да. цялото ни дередже <laughs> и при всички тук а, оговорки. А, как може само два на два да завършваме и така нататък, на, на мен не ми е понятно как може <съкъл> националният отбор два силни матча да направи и веднага да кажеш, че има нещо съмнително. Ами, не знам, просто сърбите не могат да ни победят и това е. Крив отбор сме, да, да, и много крив. Да, да, да си го кажем ние, да имаме четири точки от тези два матча. Би да. с Черногорците е малко по-трудно там. Да. Ако Марко Груич играеше в Сърбия, ни слагаха петица гаранция. Mm. Добре, така ще сложим шеговито край на тази иначе сериозна класация за най-великите футболисти от бивши Йогославия, съвремени футболисти. Ако Тео с теб може да говорим евентуално за най-великия балкански футболист, къде би сложил Стоичков? Стоичков, ако кажа първо място веднага ще бъде обвинен в нали, национално парадиране, но е факт. Христо Стоичков е човек, който в рамките на 2, 3, 4 години дава облика на Барселона, вече когато идва и Ромарио. Още в Англия си спомнят какво е направил с Манчестър Юнайтед в един матч от Чемпионската лига. Христо Стоичков, Георги Хаджи. Това са играчи, които а, общо взето още дълго време ще бъдат на, на, върха. Модрич го славам към тях. Да. Но аз лично не бих сложил Модрич пред Стоичков. И там нещата ще видим как ще се случат след края на неговата кариера. Защото виждаш, че някои футболисти се оценяват след това с задна дата. Да. да видим дали той това, за което казах, ще си го изкупи като вина. Защото Стоичков също имаше прегрешение към националния отбор, отказване и така нататък, но а, Стоичков не е лъжи свидетелство в съда. Смисъл, <laughs> той не е ходил и до съд, даже. Така че аз би ги поставил нещата и в а, тази основа. Малко са ни нещата останали за гордост, но поне футболист на едно на кажете, може да си го присвоиме. Да. Добре, съгласявам се с тебе. Съжаляваме Лука. Ицата е номер едно. Е, той едва ли ще плаче за моята оценка, но ще преглътне някак Да, да. Ами добре, слагаме край на тази класация. Лука Модрич, Бранислав Иванович, Нема не види че ни тройка. Трети епизод на Кампио Топ 10. Отново с тело очакваме и вашите предложения какво да подреждаме, какво да дебатираме и какво да говорим тук в нашото студио. Има доста хляб в тези теми, така че надяваме се и вие да помогнете, да се абонирате за канала, там вече всичко знаете, няма за какво да обяснявам и да чакате нашия четвърти епизод на от ТОП 10, който ще бъде скоро.